Колко време носи в клуб? Па има два месеца. А? Два месеца може. Две години? Не, два месеца. Само два месеца? Да. Ти си у пионерима, те къде ти? Пионер. Хоче да играш футбол. Хоче да играш футбол, волиш футбол. Волим. Да бъдеш редовен и да бъдеш добър джак. Пото земя. А? Брати са там, къде си виша.